Преди 87 години отците наши породиха на този континент нова нация, зачената в свобода и посветена на завета, че всички люде са сътворени равни. И ето, днес сме въвлечени в велика гражданска война, що изпитва дали тая нация или коя да е друга, тъй зачената и тъй посветена, може да пребъде дълговечно. Ние сме се стекли на велико бойно поле на тая война. Дошли сме да осветим част от това поле като последен покой за ония, що положиха живота си тук, за да пребъде народът. Достойно и праведно е да сторим това. Но в по-висш смисъл ние не можем да посветим, не можем да осветим, не можем да осакралним тая земя. Смелите мъже, живи и мъртви, що се бориха тук, вече са я осветили далеч над нашата нищожна сила да прибавим или да отнемем. Светът малко ще забележи и не ще помни дълго, що изрекохме тук. Ала никога не ще забрави, що сториха те тук. За нас, живите, остава да се посветим на незавършеното дело, що ония, сражавалите се тук, тъй благородно досега издигнаха. За нас остава да се посветим на великото дело, що предстои пред нас, щото от тия почетени мъртви да почерпим по-силна преданост към делото, за което те дадоха последната пълнота на своето себеотдаване. Щото ние тук твърдо да решим тия мъртви да не са умрели на празно, щото тая нация под Бога да изживее ново раждане на свободата и щото управлението от народа, чрез народа, за народа да не изчезне от лицето на земята. Аз съм Ейбрахам Линкълн и ако ви е интересна моята история, изгледайте я в канала на БГ Аудио. И здравейте, кибици! Аз съм Кибик и много ви благодаря, че сте кликнали върху моят видео! Знаете ли, днес приключваме сезона за свободата. Сезон, в който изгледахме до сега 2 филма и научихме много важни неща от тях. От Смело сърце научихме, че свободата и саможертвата върват ръка за ръка. А от Великия диктатор научихме, че за да живеем свободно като една световна нация и да се борим срещу диктатурата и тази несправедливост, трябва наистина да бъдем обединени като една световна нация, а не да се мразим и да се делим, било то заради цвета на кожата, заради етническата ни принадлежност или заради каквото и да е било друго. Днес, като за ударен завършик на сезона за свободата, искам да изгледаме един филм за един човек, на който аз най-искрено се възхищавам и на който дори бих казал, че искам да приличам. Говорим именно за Ейбрахам Линкълн и филма, излезнал през 2013 година за него, Линкълн. Линкълн според мен олицетворява не само същността на един истински доблестен, честен и искрен политик, но и олицетворява един човек с може би наистина високи морални устои и човек с наистина
едно от най-големите сърца, което американската политика е виждала някога. Линкълн жертва живота си и кариерата си, за да даде свобода на един поробен народ, от който както севера, нали, така наречения съюз, и юга, така наречената конфедерация, са използвали като добитък и работна ръка, която ежедневно, в продължение на векове, е подлагана на физическа умора и психически тормоз. Но ако горе има нещо, наричи го Господ, наричи го карма, наричи го енергия, то не може да търпи несправедливостта. И точно тогава на политическата сцена е избран един самолук, но много добър адвокат, който с непогрешимата си логика и феноменалните си ораторски способности се печели президентското място и се опитва да поправи тази несправедливост, която векове наред е упражнявана върху един народ, само заради цвета на кожата му. Всъщност, познавайки историята на САЩ, не мога да бъда на 100% сигурен, че това да освободиш един чужд народ в границата на собствената ти държава е лично и самостоятелно решение, изградено върху морални устои и добро сърце. Най-малкото защото към средата на 19 век започва и индустриализацията и не се нуждаят, нали, от толкова човешка работна ръка в самия север и те искат да премахнат робството, а юга, в който в продължение на векове е продължавал тази традиция на робство и омраза към чернокожото население, иска да я запази. Да запази юга, да запази робството. И точно тогава започва и, нали, избухва гражданската война. Но точно в този момент Линкълн точно изстъпва, нали, на политическата сцена и си слага главата в турбата и благодарение на него, макар и сегрегира, народа може да живее свободно. И може и филма да не е епична борба и саможертва в името на свободата, както беше с него сърце, но е филм за лидерство и политически решения, които водят САЩ към първоначални стъпки в един живот за примирие и свобода. Та, кибици, мисля да почваме да гледаме филма и да научим какво е наистина да си достоен човек. Втора афроамериканска пехота от Канзас се би с бунтовниците при Дженкинс Фери миналия април, след като избиха тъмнокожите пленници от Пойзън Спрингс. При Дженкинс Фери решихме да не вземаме пленници и не оставихме живи. А оцелелите от нас се присъединиха към 116-ти полк за цветнокожи, сър, базиран в Нелсън, Кентъки. Как се казваш? Редник Харолд Грин, сър. Пичове, виждате ли този филм, който съм отворил отдолу, в смисъл от страни до мен? Раждането на една нация е заснет през 1915 година. Нямам си понятие кой е режисьора, но това не е важно. Важното е следното нещо. Филма разказва как след освобождението на робите, те започват да взимат власт и ако си спомняте или сте чели по история, нали, имаше един клан, Кукус клан, който, нали, след освобождението на робите, така са обличали в едни бели дрехи, леко като призраци изглеждат и започват да ги линчуват самите чернокожи. Филма предава една опака история, в която именно чернокожите са те, които създават този клан и които си отмъщават за това вековно робство, избивайки бели, навлизайки в политиката и унищожавайки едва ли не белокожето население в САЩ, както унищожават и както те биват унищожавани преди това, ако ме разбирате какво искам да кажа. Не се очудвам, че белите по това време са се страхували от чернокожи в
с оръжие в ръка, както виждаме тези момчета тук в Линкълн. И войната може и да не е най-страшното изобретение на човека, но по-страшно е това, че не знаеш мисленето на един народ. В смисъл, сред тях има и добри, има и лоши, има и всякакви, в което и да е било, нали, човешко подразделение. Но това, което ми е чудно е, възможно ли е човечеството до толкова да се е разделило вече, че се страхува да даде права на един народ само заради това, че са съдържали по този начин с тях. В смисъл, изгледайте Раждането на нация, ще разберете какво искам да кажа, но да, не мисля, че е справедливо да се отнасяме така с който е да е бил човешки вид, в смисъл човешка раса, нито че е нужно да имаме някакви расови стереотипи за тях. И не вярвам, че Раждането на една нация е била филм, нали, за как да се израза филм, за едва ли не пророчески филм. Макар, че сега до някаква степен именно лоу културата започва да създава чрез, нали, Black Lives Matter едно отново изграждане на този вид и белите се чувстват малко по-сегрегирани, отколкото чернокожите, защото ако кажеш нещо и имаш някаква културна власт в обществото, много лесно могат да те кенсълнат. След като белите вече свикнаха да виждат негри с оръжие в ръка, които се борят на тяхна страна, и след като приеха изравнените заплати, може би до няколко години ще приемат и чернокож лейтенант и капитан. След 50 години, може би полковник. А след 100 право на глас. А след 200 президент. Барак Обама, това ти ли си? Какво ще правите след войната, ефрейтор Кларк? Мамка му обаче колко добър грим е Линкълн, т.е. Даниел Дей Луис, колко много прилича на Линкълн. Той човек е способен да изиграе всеки един образ и то по толкова достоверен начин. Нищо чудно, че има 3 спечелени Оскара, един от който е именно за Линкълн. Ще работя, сър. Може би ще ме наемете. Може би. Но трябва да спомена, че ми прилушава от боя за обувки и не умея да подстригвам. Как му сипа, брат. Все едно му каза в лицето: аз тука се боря за освобода тая нация, да спре войната, а ти ми предлагаш работа и знам какво ще ми предложиш, защото до сега винаги са ми предлагали да работя като нещо унизително, било то да лъскам обувки или да бъда фризьор. Господин президент. Добър вечер. Щом ви видяхме, ние бяхме В Гетисбърг. Били сте се при Гетисбърг? Не, записахме се миналия месец. Чухме обращението ви преди 2 години. чухме речта ви. По дяволите, всъщност, колко сте висок? Господи, млъкни! Чувахте ли ме? Не съвсем. Беше... Преди 87 години предците ни създадоха нация под знака на свободата и принципа, че всички хора са създадени равни. Речта в Гетисбърг, точно това е тази реч, която сложих в началото. Дори всички републиканци да одобрят поправката, което не е гарантирано, защото кога сме подкрепили нещо единодушно. Но да речем, че всички я одобрим. Пак не достигат 20 гласа. Само 20. Само 20? 20 гласа се намират. 20 демократи, които да отхвърлят робството, по мое мнение... В което винаги се вслушвам. Или се преструвате. Стрите си уши. Чакай малко. Какво е това противоречие? Никога не съм го разбирал. В смисъл, 20 демократа не могат да приемат да отхвърлят робството. Така.
Демократ. Демокрация, мисля, че е политически термин още е използван от Древна Гърция и за измислен от кой беше? Платон, ако не се лъжа. Не, мога и да се лъжа, но демокрация не означава ли един вид равноправие и свобода? Де факто всички да живеят демократично, както се вика, едно управление от народа за народа и всички да бъдат равни. Де факто да няма разделение и пак повтарям за трети път, всички да са равни. Тогава защо по дяволите да е толкова сложно демократите да решат да премахнат робството при положение, че нали, трябва да са демократи, а демокрацията е свобода на всички. Много ми е трудно, много големи противоречия, нещо. Или аз съм много прост и не мога да разбера за какво стана въпрос, или това е просто една такава политическа интрига и заговор срещу този народ, че просто това граничи с лукавостта и с мракобесието. Преди 2 години обявих свободата за тези хора. От тогава занапред и завинаги са свободни. Ако съдът реши, че нямам такова право, което е възможно, и приемаме, че няма поправка и войната приключи, и не мога да прибегна до военни правомощия, за да пренебрегна съда, както понякога съм склонен да постъпвам, нима освободените от мен хора отново ще станат роби? Много сложен въпрос. Де факто, ако не успее да прекара поправката, обаче някои роби вече са освободени, дали те пак ще станат роби? Това е морален въпрос и истината е, че опирайки се на Конституцията и че всички хора са родени свободни под нали, американското знаме, не би трябвало дори да изобщо да съществува такова робство, но да кажем, че те вече са освободени и са нали, свободни хора, не би трябвало отново да им се налагат да бъдат роби, при положение, че те вече са свободни. В смисъл, поне аз така си мисля. Струва ми се, сър, че описахте точно диктатора, срещу когото вие демократите. Диктаторът не спазва закона. Както и той. Каза същото. Пренебрегва съда, изкривява смисъла. Какво? Кое ще го озапти да... Според мен, юздата е народът. Подписах прокламацията за освобождение около година и половина преди преизбирането ми. Смятах, че е във властта ми, но също така усещах, че може и да греша. Народът беше коректив и след година и половина размисъл ме преизбра. А на 1 февруари възнамерявам да подпиша 13-та поправка. Но народа не се ли влияе от политическото мнение, смятайки ги за много по-юридирани и много по-високо поставени в обществото и не ги смятат, че те служат на тяха, че народа трябва да служи на политиците. Един вид влияят се от мнението на политиците. Още един вид, още продължение на това. Говорейки за народа, ако политиците спрямо това обществено достояние, което имат и тази политическа власт, е способно да формира мнението на народа. Народа отдавна вече е загубил своята свобода. Народа отдавна вече е загубил своята юридираност и смята, че политиците са праведни, а когато не се отнася единствено до всички хора, не ги интересува дали робите ще живеят като роби и дали ще бъдат свободни. Де факто не народа, а политиците са те, които имат реалното решение, защото народа, имайки полза от робите, те никога няма да го освободят и не ги интересува праведни и морални устои, а ги интересува единствено това да работят по-малко
и това да има някой, който да работи за тях един вид като машина. И те не искат да има свобода на хора предмети. Искат да живеят по-така мързеливо. И ако тяхният мързелив живот е с това да бъдат подлагани на робство и психически и физически тормоз един друг народ, те нямат нищо против. Аз не знам какво ще направи. Но не бива да му се вярва. Вяра. Съжалявам, мислих, че сте избрали попрището на политиката. Никога не съм се доверявал на президента или на друг, но не ви ли изненада? Не, той не ни изненада. Нищо не те изненадва, Ейса. Затова и ти си предвидим. Може би заради това твоите гласоподаватели не те преизбраха. Стига, бе, не, бе, защо Томи Ли Джонс участва в такъв политически филм? Това е, може би, най-несериозният актьор, който някога съм виждал. Пича заслужава да участва в филми с Уил Смит, там за мъже в черно и някакви политически, не политически, ами екшен трилъри, като Беглеца и не знам си още какво. Единствената добра роля на този човек е в Няма място за старите кучета. Не заслужава да участва в този филм. Просто абсурд, прави филма много по-некачествен в моето лично очи, само че Томи Ли Джонс участва в този филм. Президентът да не се споменава. Аз също. За дискретността се плаща. Дискретността е безплатна, парите са за подкупи, ще ускорят нещата. Не, нищо незаконно. Не е незаконно да подкупиш конгресмени, без това гладуват. Обясних на господата Билбо и Лейтън, че предлагаме работа на демократи, които ни подкрепят. Работа. Нищо повече. Точно така. Конгресмените са ефтини, за 2 бона получавате желаното. Президентът няма да се радва, ако го направите. А ще се радва ли, ако изгубим? Не се ли формира така политическата реалност? Виждаш една неизгодна за теб позиция и се опитваш да подкупиш хора, като им предлагаш по-високи позиции в политиката и по-добра, нали, платена работа, като подкрепят твоето мнение, независимо от твоето мнение дали е грешно или е правилно спрямо морала на обществото. Ще говори Фернандо Ут. Начало на дебатите в камерата 9 януари. Друго, което не мога да разбера, думата дебати, в смисъл знам какво представлява, обаче кога точно дебата се превърна от една борба за изказване на мнение за подобряване на обществото до това Доналд Тръмп и Джо Байден да се карат все едно са на някаква селска седянка. A lot of people died, and a lot more are going to die unless he gets a lot smarter, a lot quicker. Mr. President? Did you use the word smart? So you said you went to Delaware State, but you forgot the name of your college. You graduated either the lowest or almost the lowest in your class. Don't ever use the word smart with me. Don't ever use that word. Oh, give me a break. Because you know what? There's nothing smart about you. На Нью Йорк. Уважаеми колеги, през този месец преди 2 кървави години, Негово Величество крал Ибрахам Африкански първи, нашият велик узурпатор, нарушител на законите за свобода на личността и словото, злоупотребил с правата. Ако Линкълн беше тиранин, господин, отдавна да беше набил празната ви глава на кол. То човек адекватен ли е, бе? Линкълн африкански узурпатор на общественото мнение, борец против свободата на словото. Маняк. Линкълн е единствения правилен човек и да говориш по този начин за него това прави тотален олигофрен. Съжалявам много, че използвам такива думи, ама мари малко си намали тона и думите, защото не че ще направя нещо и не че мога да направя нещо, ама е жалко да се говори така за този достоен човек. Вашият радикален републикански деспот, управляващ с декрети и военен закон,
постави подписа си под гнусната и незаконна прокламация за освобождение. Гнусно не е това да се опиташ да освободиш народа. Гнусно е такива мазняри като тебе да се борят в това, да могат да малтретират и да мъчат един народ. Ще отхвърлим поправката. И всяко предложение, противно на природния закон, е обидно за Бога и за човека. Конгресът не може да обявява за равни тези, които Бог е създал неравни. Ти нормален ли си, бе? То много почна да ме изнервя, бе. Как така Господ не е създал? В смисъл, е създал неравни робите, брат. В смисъл, чернокожите. Не е ли писано в Библията, че всички сме синове на Бога и следователно всички трябва да бъдем равни? Ти чел ли си Библията, човек? Ти изобщо знаеш ли за какво става ви пръщка? Това е малумщина да се говори по този начин. Робството е единствената обида към природните закони, тъпоумен глупак такъв. Браво! Браво! Колкото и да ненавиждам Томи Джонс и да го смятам за лош актьор, това е единствената вярна и правилна и добра изказана реплика, в който и филм да съм го гледал до сега. Процедурата, председателю. Господин Ут има думата. Образовайте ни, о велики гражданино. Кое е неестествено според вас? Негрите да гласуват? Негри в камерата? Това ли е естествено? Брат, имам чувство, че те пичове, ако по някакъв начин успеят да видят кой беше президент през 2008 година избран, щяха да имат да се самоубиват масово по площадите. Върна се! Върна се! Върна се! Върнах се. Това Хит Леджер ли е? Няма как да е Хит Леджер. Хит Леджер почина много преди този филм да излезе. А този печага много прилича на Хит Леджер. Той е тук! Роби! Мамо. О, Роби! Роби! Джозеф Гордън Левит. Защо някои роби са по-скъпи от други? Ако са млади и здрави или жените могат да заченат, цената им се качва. Прибери диапозитивите, разбойнико. В други ден ги връщаме в ателието на Гарднер. Да не ги увредиш. Трябваше да си останат на телето. Когато бяхте роб, господин Слейд, биеха ли ви? Роден съм свободен. Що ме удриха, аз веднага отвръщах. Господин Линкълн, бихте ли дошли? Госпожа Кекли е била рубиня, питай нея. Биеха ли ви? Тат. Пребиха ме с лопата, когато бях по-малко от теб. Интересно ми е това дали са го смятали за правилно, едва ли не едно малко момиченце, което не е слушало или е правило някакво били, така да я прибият жестоко като куче с някаква лопата. В смисъл, ти нямаш ли жал, нямаш ли съвест, нямаш ли човещина в себе си? Аз съм абсолютно сигурен, че това не биха го направили на дори най-големите изроди и на някакво, да кажем, животно, но ако виждаш нещо като предмети, като и изпитваш омраза към него, явно това ти дава право на такова нещо. И много е жалко, че е имало някога такива времена и е останал като черна точка в историята на щатите, но точно заради това трябва заедно като народ да вървим напред и да се учим от грешките на историята и никога повече да не повтаряме точно тези действия. Преди 4 години, когато се нанесохме тук, беше кочина. Петна от тютюн по турските килими. Таваните бяха позеленели от плесен и просешки подаяния отпуснати за ремонт. Сякаш вашият комитет и Вашингтон очакваха, че ще се почувстваме уютно в тази мизерия, за да се докаже, че двамата със съпруга ми сме примитивни селяни, неподходящи за пост, постигнат чрез грешка на народа и дефект в демократичния процес.
Минало за минало, настъпи нова година и вече всички се разбираме, или поне така твърдят. Разбрах, че работим заедно. Белият и другият дом заедно мътят планове. Мале, ама Сали Филд колко добра роля играе тук на госпожа Линкълн. И точно тази нейната роля ме кара да се замисля колко важна е ролята на първата дама, защото именно тя може да си позволи да говори по този начин. Защото ролята на президента и първата дама са взаимно свързани, но президента трябва да мисли повече за народа, за това как да му помогне и как да го измъкне от тежка криза, нали, както тук е Линкълн с робите, или, например, както беше Кенеди с Виетнам, но ролята на първата дама е именно да накара президента да изглежда добре пред публика и да стои добре, нали, и точно затова нейните думи тук хитват толкова силно. А пък и сещам се за една история, която е разказана от Мишел Обама. И Мишел Обама и Барак Обама, нали, след като вече са президента и първа дама, седнали в един ресторант и Мишел вижда едно нейно гадже от колежанските години. И Барак казва: Мишел, виждаш ли, сега ако беше останала с него, щеше да си обикновена жена на сервитор. Мишел го поглежда така очудено и му казва: не, Барак, ако бях останала с него, сега щеше той да е президент на щатите. Разбирате ли колко важно е това, тази роля на първата дама? Форт Фишер е наш. Превзехме порта. А Уилмингтън? Фортът е наш, но Уилмингтън не се предава. Адам Драйвър. Да я изпрати ли? Дали избираме да се родим? Предполагам, че не. Дали сме готови за епохата, в която попадаме? Не знам за себе си. Но вие може би и сте. Сър, готов. Вие как мислите? Ами, епохата... Виж сега. Бат Ейби. Имаше една поговорка, че лошите времена раждат силни хора, силните хора раждат добри времена, добрите времена раждат слаби хора, слабите хора раждат лоши времена. Вие сте родени и управлявате в една лоша епоха и сте добър човек, така че сте правилният човек в правилната епоха, роден да поведе щатите към едно по-добро бъдеще. Това смятам аз. Не настоявам за пълно равенство, а само за равенство пред закона. Как предаде себе си, как предаде вижданията си, но понякога свободата изисква жертви и компромиси. Затова поздравление, че предаде част от себе си, за да може, нали, все пак да има някаква напредък към освобождението на родите. И макар и да не е чак толкова бързо това освобождаване, пак е една стъпка напред. Как да твърдя, че всички хора сме равни, когато пред очите ми стои вонящият труп на морала на господина от Охайо?
Доказателство, че някои хора са нишестоящи, надарени от Създателя са слаби умове, неспособни на разум, в чието вени тече студена, безцветна слус вместо гореща червена кръв. Сещам се за трима човека, които той толкова добре описа в този момент. Няма да ги споменавам поименно, ще ги сложа тук или навсякъде. Вие ще разберете за кой имам предвид. Ай, малей! Олей, майчице мила. Ужас. А по-ужасното от това е, че е имало по времето на войните масови гробове, където всички стотици, ако не и хиляди трупове са погребани на едно и също място. И това е отвратително. Аз гласувам за. Правим история. Как гласува господин Скайлър Колфакс? За, разбира се. Благодаря. Благодаря ти, Господи. Благодаря. Браво! Браво! Приехме 13-та поправка. Сега остава да изчакаме само още 60 години да се родят и умрат велики лидери като Малкъм Екс, Мартин Лутър Кинг, Роза Паркс и черните пантери. И вече дори сегрегацията, това отделяне на робите, на бившите роби в гетото, на отделянето и разделянето на черни и на бели, на полицейското насилие, което дори и до ден днешен продължава да вилнее върху чернокожето население, да се смекчи малко и да бъдат дадени пълноправни права на чернокожите. Защото това, колкото и важен процес да беше само началото. Но да кажем, че успяхме да покажем на света, че демокрацията не е хаос. И че съществува велика невидима сила в обединението на народа. И да покажем, че хората могат да преживеят ужасна жертва и пак да са сплотени. Дали тези неща ще ни накарат да се стремим към демокрация? И да станем достойни за нея? При всички случаи, каквото можеше да се докаже с кръв и жертви, вече трябва да е доказано. Тъпото е, че дори след тази грандиозна борба за демокрация и равенство, нито след това, говорейки за сегрегацията, нито дори в днешно време не живеем в пълна демокрация, защото ако до тогава малцинствата са били сегрегирани и са упражнявани с системен тормоз и насилие върху тях, в 2025 година, живеейки пак, сигурно за енти път говоря за лол култура, но лол културата именно даде много по-големи права на малцинствата и почна да сегрегира и да кенсвалва големи имена и бели хора, които имат така някакви по-нечестиви мисли към малцинствата.
И именно точно за това исках да кажа, че раждането на една нация говори за сегрегирането на малцинството към мнозинството и живеем точно в едно време, в където няма пълна демокрация, а мнозинството е сегрегирано от малцинството. You feel me? Май е време да тръгвам. Макар да бих искал да остана. Само не ми казвай, че отиваш на театър, Ейп. Само там не отива Ейп. Оле, сега ще дойде Джон Уилкс Бут и ще стане покушението. Майко. Да направим всичко, за да постигнем и подхраним справедлив и траен мир помежду ни и с всички нации. Режисьор Стивън Спилбърг. Кибици, това беше Линкълн. Всъщност, искам само преди да продължим към оценяването на филма, да кажа, че този филм е много по-различен от Смело сърце и Великия диктатор, защото се усеща като една политическа дилема. Сюжета не се фокусира толкова върху действията на героите, колкото върху думите им и въздействието върху епохата на робството. Няма епични битки, няма хумор. Всичко се усеща като един подкаст, който ти, Юсили Се Грант, Ебрахам Линкълн сте седнали на една маса и обсъждате морално ли е робството да съществува и трябва ли да бъде премахнато. Ако трябва да бъда честен, притеснявах се, че това няма да е филм за свободата, ще е филм за политическите компромиси, филм за политическите дилеми. И до някъде излезнах хем прав, хем не прав, защото наистина е филм за свободата и как един народ не трябва да бъде сегрегиран, трябва да бъде уважаван и ценен, както се ценят белите хора, както се ценят абсолютно всички хора, за да може да бъдем по-добри хора, по-равностойни, по-миролюбиви. Но именно точно в това е силата на Спилбърг, че всичките му филми, като тръгнеш от Jurassic Парк, Челюсти, Изкуплението Шоушенк, Hulk, Специален доклад, са много визуално грабващи и много повече се фокусират върху действието. Независимо дали динозаври ще нападат там един парк, дали една акула ще се прокрадва из дълбините на Атлантическия океан, дали Робин Уилямс като Питър Пан ще лети и ще заплашва Дъстин Хофман с меч, или дали Том Круз ще бяга в някакво бъдеще, където всичко иска да го убие. Това е най-различният филм на Стивън Спилбърг. Стивън Спилбърг винаги ми се е струвал някакси детски. В смисъл, юношески филми. Прави, нали, акули, динозаври, Джеймс Матю Бари, нали, е екранизирал романа му, който е най-известният детски, нали, така, роман. Може би Специален доклад и, нали, Линкълн са най-така възрастните му филми, защото едното разказва и описва точно много подробно бъдещето как ще изглежда, а другото е просто един исторически епос, който трябва да седнеш и да изгледаш от началото до края, за да разбереш какво точно искат да кажат. Но
това, което ме притеснява е, че ако Смело сърце беше 40 минути и то беше кратката версия, защото, нали, както казах, трябваше да обработвам отново, ля-ля-ля-ля-ля. Първоначално беше около час и 40 минути. Великият диктатор стана час. Това се радвам, ако ударим поне 40 минути, защото доста мълчах. Имам сигурно 5-6 момента, в които се включвам и няма да може да видите почти целият филм. И това единствено ме притеснява, но мисля, че филма наистина е добро приключване на първия сезон, именно този със свободата, защото показва как дори народа да живее в твоите граници, няма нужда да си гадният тип, който да иска да ги убие и да подсилва робството им, а трябва да се бори за тяхната правота и за тяхната свобода. И това се постига именно чрез политически компромиси, политически игри, понякога корупция, но здравословна корупция, в която ти не печелиш, а печели някой друг. И преминавайки плавно към режисурата, Стивън Спилбърг успява умело да го презасъде това. Именно затова е един от най-великите, макар и в последно време да не ми от фаворитите, защото, нали, използва едни и същи мотиви във филмите си, едни и същи цветове, едни и същи сценки, понякога дори декорите да му се различават, седат едни такива неестествени, но с Линкън просто ми преобърна главата, човек ме направи да му се кефа отново и да разбера какво наистина означава истински добър филм на Спилбърг. Ти не само гледаш Линкън, не само гледаш Даниел Дей Луис в образа на Линкън, все едно седиш и си говори с Линкън в едни наистина времената на края на 18-ти, началото на 19 век и си все едно, нали, заедно с него и търсиш някакви пролуки, някакви политически компромиси, някакви дилеми размишляваш, защото да може да освободите робите заедно, макар и ти само да си наблюдател, той да прави всичко. Но да, режисюра просто 10 от 10, не мога да кажа нищо друго, освен че Стивън Спилбърг те потапява в този свят, без да ти дава никаква жал и никакви компромиси и направо все едно наистина си седнал на една маса с Линкън и феноменална режисюра, човек. Нали, 10 от 10 за режисюра. Така, преминаваме напред. Актьорска игра отново 10 от 10. Съжалявам много, обаче, щом дори и Томи Ли Джонс ме накара да му се кефа, а по принцип въобще не го харесвам като актьор, значи филма си е свършил работата. Даниел Дей Луис заслужено получава Оскар за този филм, защото не само е Даниел Дей Луис, той направо наистина все едно е Линкън, брат. Все едно наистина гледаш Линкън, не гледаш Даниел Дей Луис. Сали Филд феноменално изиграна роля в тая лудата жена, която изгубва, нали, сина си, но се опитва да се крепи заедно заради съпруга си, но същевременно с това има и друг облик, който я прави една от най-значимите първи дами в историята. Просто всичко крещи емоционален заряд, свързаност между персонажите и много и може да се асоциира с тях, може да разбереш какви са били истинските хора от реалната история. Може да разбереш какво е било расизма, да мразиш лошите, които искат да запазят расизма и считат чернокожите за по-нищожни от товари, по-нищожни от кучета и от някакви, не знам, не ги считат за хора, просто разберете го това. Да, 10 от 10. Така. Драматургия. Не ми се иска да дам 10 от 10, но колкото повече размишлявам, толкова повече осъзнавам, че филма е написан брилянтно. Репликите и монолозите и тази структура, нали, фабулата, как започва с едва ли не речта на тези чернокожи, които
се борят за твоята държава, но ти ги... Не ти главно, нали, като Линкълн, а като като нацията на САЩ ги обричаш на труд и на все едно ги правиш жертвени агнета, човек. В смисъл, правиш ги едни нищожни твари. Пак го казвам. И те се борят за тебе и да уважават не защото трябва, защото искат и го разбират, че трябва да те уважават. И нататък всичко продължава в този дух на свободата. На цененето на човешката раса. И филма може и да не крещи, нали, епична борба и епични действия, но самите монолози са феноменални. Фабулата е невероятна. Взаимовръзката между реч и действия е просто, нали, пак уникална. И не мога да се сета за нищо лошо, което да кажа, нито за режисура, нито за актьорска игра, нито за драматургия. Така че Линкълн 10 от 10. Това беше сезона на свободата. Мисля да направя после последно видео да обобщим какво сме видяли до тук в този сезон и да продължаваме към следващия сезон, където въобще не знам какво ме очаква. Така че благодаря ви много. Аз бях Кибика и се видим, както викаше Павел Колев на времето, когато се видим.